За брат ми Айхан от Юзджан. За брат ми Айхан от Юзджан. Айхан е братко мой днес. Искам да ти кажа няколко думи от сърце. Не всеки има късмета да има брат като теб, човек с голямо сърце, чиста душа и характер, който не се променя независимо от времето и обстоятелствата. Ти винаги си бил до мен в добри и лоши моменти. Винаги си ми давал сила, подкрепа и увереност, когато съм имал нужда. От дета сме заедно, минали сме през радости и трудности, смели сме се, ядосвали сме се, но никога не сме спирали да бъдем братя и да се подкрепяме. За мен ти не си просто брат, ти си приятел, опора и човек, на когото мога да разчитам по всяко време на деня и нощта. Пожелавам ти преди всичко здраве, защото без него нищо друго няма значение. Пожелавам ти щастие, което да изпълва сърцето ти всеки ден, и късмет, който да върви редом с теб във всяка крачка. Нека домът ти бъде пълен с любов, уважение и береке. Нека всичко, към което се стремиш, да се сбъдва и всяка твоя мечта да намира своя път към реалността. Който заслужава само добро, защото винаги си бил добър към хората около себе си. Уважението, което получаваш, не е случайно, то е плод на характера ти, на честността ти и на начина, по който се отнасяш към всички. Истинските хора са рядкост, а ти си един от тях. Нека Господ те пази от зло, да ти дава сили във всяко изпитание и да осветява пътя ти с успех и радост. Нека никога да не губиш усмивката си, добротата си и голямото си сърце. Бъди жив и здрав, братко, и знай, че каквото и да стане, винаги ще съм до теб. От Брюксел до Честименско, от близо и далеч, за мен ти винаги ще бъдеш най-добрият брат. Гордея се с теб и се радвам, че животът ми е дал човек като теб до мен с много